Just to Trade Academy. Поздрави на всички, скъпи търговци, на следващото тренировъчно видео на MetaTrader 5. В това видео ще разгледаме извършването на транзакции. За да извършим транзакции, на първо място се нуждаем от раздел Състояние на пазара. За да направите това, щръкнете с десния бутон върху инструмента, необходим за нас, и кликнете върху Нова поръчка. Вид изпълнение. Има две от тях: изпълнение на пазара, т.е. по текущи цени, или чакаща поръчка. Сега ще разгледаме само първия вариант. След това посочваме обема на нашата транзакция. Минималният обем на валутните двойки е 0,01 лота. Тук е сумата от тази лота. Тоест 1000 единици от основната валута, 1000 евро. Основната имаме първата валута. Също така можем да инсталираме Stop Loss или Take Profit. В коя посока да ги поставите, т.е. над текущата цена или под текущата цена, зависи от посоката на транзакцията. Ако имаме сделка за продажба, Sell, тогава Stop Loss, който имаме, ограничава загубите, той трябва да бъде поставен над текущата цена. Take Profit, съответно, когато паднем, печелим под текущата цена. И обратно, ако имаме сделка за Buy, за покупка, Stop Loss имаме под текущата цена, губим, когато цената падне. И Take Profit е по-висок. Придобиваме, когато цената върви нагоре. Да предположим, че ще направим сделка с вас за покупка с следните параметри за Stop Loss и Take Profit. Кликнете върху покупка. След приключване на сделката имаме 3 реда на графиката. Първият ред показва мястото, където сме направили сделката. Вторият е Take Profit. Третият е Stop Loss. Задръжте курсора на мишката върху линията. И в изкачащия прозорец можем да видим броя на точките и какъв финансов резултат ще бъде за тази транзакция. Също така на графиката имаме стрелка, показва свещта, на която е извършена транзакцията. За да затворите сделката, трябва да кликнете върху кръст в секцията Търговия близо до финансовия резултат или да направите обратна сделка. Тоест, направете продажба на 1/100 от партидата. За да направите това, преминете към Нова поръчка. Изпълнение на пазара. Количество. И имаме допълнителни клавиш затвори, Close, т.е. затварянето на тази сделка. Или продажба, Sell. Натиснете някой от тези клавиши. Сделката ни е завършена, сега я имаме в раздела История на сметката, ще я разгледаме по-късно с финансовия резултат. Също така виждаме, ако увеличим графиката, втората стрелка. Тоест, по това време е направена покупка на тази свещ. И по това време беше извършена продажба. Ако тези обозначения ни пречат, натиснете десния бутон на графиката. Списък на обектите. Всичкия. И ние ги изтриваме. Вторият начин за извършване на сделки е чрез търговия с едно щръкване. В горния десен ъгъл активирайте втората икона. След това отидете в секцията Инструменти. Настройки. Разделът Търговия, и където търговия с един клик е активиран. Приемаме условията. Добре. Сега имаме възможност, например, да направим сделка за 0,5 лота. Отново за покупка. Сключихме сделка с вас. По същия начин, с едно щръкване, можем да инсталираме Stop Loss или Take Profit. За да направите това, насочете към линията, където имаме отворена сделка, задръжте левия бутон и го плъзнете по-високо, например, за да зададете Take Profit. Отляво виждаме броя точки, за които ще зададем финансовия резултат, който ще бъде след приключване на тази сделка. Пусна. Имаме инсталиран Take Profit. По същия начин с Stop Loss. Натиснахме и дръпнахме надолу. Stop Loss е установен. Ако трябва да променим данните на нивото, можем да ги преместим по всяко време. Или, ако трябва бързо да отмените в раздела Търговия, където имаме Stop Loss и Take Profit, можем да кликнем върху кръста. Всичко, остана ни само Take Profit. Много важен момент: в MetaTrader 5 няма заключени позиции. Тоест, не можете да отворите две многопосочни транзакции наведнъж с един и същ инструмент. Следователно, ако искаме да извършим продажба, да речем, същия обем от 0,5, ще приключим текущата сделка. Ако направим обема по-малък, да речем, 0,2 лота, тогава в този случай ще намалим текущия обем. Сега имаме 0,5. Натискаме да продадем, Sell, и виждаме, че обемът на нашата сделка вече е 0,3 лота. Отидете в раздела История. И виждаме, ето, предишната ни сделка беше затворена напълно 0,1 с такъв финансов резултат. И текущата сделка от 0,5 отворени,
Ние намалихме само с 0,2 и досега зато от тази междинна сделка имаме такъв резултат. Ако купим повече, няма да имаме нова сделка по същия начин, а просто ще има осредняване за текущата. Да предположим, че сега имаме такава цена на отворена сделка. Сделката не върви в нашата посока или в нашата посока и ние просто искаме да осредним. За да направите това, изберете обема, натиснете Buy за осредняване и вижте, че цената на отваряне на сделката се е променила. Това не е цената на последната сделка, това е средната опция, разликата между цената и обема на първата сделка и цената и обема на втората сделка. Ето, виждаме котировката, за която имахме осредняване. Съответно, след пресичане на тази линия на графиката, вече ще имаме плюс. Отбелязвам, че при осредняване нивото на Stop Loss и Take Profit не се променя. Той съответства на параметрите, които сте задали първоначално. Следователно, ако има нужда да го преместим, можем да го направим ръчно.